Чрез демонстрационния център студенти от България ще обменят опит с колегите си от Китай и ще извършват реални търговски сделки помежду си. Студентите ще имат възможност да се запознаят с целия процес на селско стопанство, от отглеждането на отделните култури до тяхното преработване, а в последствие и реализирането им на пазара в Китай чрез електронна търговия. Затова е изградения тук демонстрационен център, има за цел точно това. В умален мащаб да представи целият път, в който се развива една успешна бизнес сделка от земята до крайния потребител. Всеки български производител може да се включи в електронната платформа на 16+1 и да търгува с Китай, като предварително представи нужните сертификати и документи за продукцията си. Следва заснемане и поставяне на QR-код. Освен снимка на продукта и описание на компанията-производител, изключително важно, както за митническите власти, така и за властите, свързани с безопасност на продуктите, е наличието на детайлна информация за опаковката, ингредиентите, а също така и сертификатите. Целта е платформата да се превърне в сигурност за търговците и купувачите среда. С 1 януари 2019 година регулациите на китайското правителство значително облекчиха режима за внос. В момента редица продукти, точният им брой е 1321, могат да се търгуват на пазара в Китай до крайни потребители, дори и без наличие на така наречените протоколи между двете страни за внос и износ. Това ще рече, че България посредством електронната търговия, посредством това, което вече демонстрирах и това, на което ще учим младите хора в България, ще има възможност да изнася както мляко и млечни продукти, така и свежи плодове и зеленчуци, местни продукти, доста широка гама от продуктите, които към настоящия момент по една или друга причина нямахме възможност да реализираме. Един от продуктите, за който вече има споразумение да се отглежда у нас за китайският пазар, е шафрана.